Преди години от телевизионния екран се раждаха партии, сега сме на път през социалните мрежи да се роди новия политически проект на избягалия в Дубай хазартен бос Васил Божков. За ролята на медиите за изграждане на приемливи образи ще си поговорим с главния редактор на Вестник Труд Петю Блъсков. Здравейте! Здравейте! Как да си го обясним този наплив за политически партии да се влезе на софрата? Еми, с две неща. Първо, местата около софрата са така празни, а софрата си седи нагласена, наредена. Даже още ще дойдат. Има 9 милиарда за 4 години. Ще дойдат, разбира се, да. Това първо. И второ, не иска им се на хората някой да управляват нещо, да правят. Омръзнало им е другия живот, изглежда. Как сега да се обясним чисто медийно тази инфлуенсърска тактика, която Васил Божков предприема? И ще има ли някакъв успех тази политическа партия, за която той дава заявка, или? То още нищо не е ясно за какво дава заявка. Той си обяви някакви постулати там, като програмни точки на евентуална политическа формация. Вижте, както каза премиера, всеки е свободен си прави каквото си иска в тази демокрация. А това, че той ги обявява през медиите, през интернет, това в днешния свят е абсолютно нормално. Спомняме си, че имаше един президент американски преди Тръмп, който също така през интернет успя да постигне успех. Да, Барак Обама. На времето, да не вкарваме темата сега с BLM организацията и с обезговарянето, ама няма смисъл. Това е друга история, да. Да. Не. Ама тези точки, които Васил Божков обяви, не препокриват ли прекалено много, примерно, точките и тезисите на Слави Трифонов? Има, да. Има сериозна близост между идеите, които Слави лансира на референдума и това, което Божков е написал. Ама това опит за рейдърство ли е? Кой знае? Или подаване на ръка, един вид? Във всички случаи има кореспонденция между идеите на един и на другия. Сега как точно се в пространството и в времето се е случила тая близост и тая кореспонденция, за сега не се знае. Между Божков и Слави? Ами да, да. Точките на един и точките на другия. Така че ще чакаме да видим какво става. Тук има нещо, което е много далеч по-сериозно от тази ситуация с политическите и партийните мераци и намерения и така въжделения и виждания на този и на онзи. Политическата истина за България е тази, че има сериозно празно пространство, за което изцяло е виновна БСП. За което изцяло е виновна БСП и главно нейното управление. БСП със своето постоянно вглеждане в ПП, със своя абсолютната си отдалеченост от реалния живот, освобождава политически терен. Това, което ме питате за софрата политическата, това е. Затова е празна софрата. И покрай тази, и като се отваря тая ниша политическа, защото ГЕРБ си има своя ниша дясна. Сега, дали ще в тая дясна ниша той ще се коалира с една или с друга партия, която е с малко по-различни позиции, това е политически въпрос, който се решава по-лесно. Но трудният въпрос е кой. Защо БСП извършва това политическо престъпление и покрай тях, заради това, че те освобождават един терен, който е ляв терен и който се нуждае от политическо присъствие, нуждае се от политическа доктрина. Ето Майя Манолова е готова. Тя може ли да убере луфта? Именно покрай опразненото от БСП пространство започват да навлизат всякакви такива полупартии, полуполитически групи, с полуинтереси в политиката, с повече така артистизъм в тях. Тоест полуопозиция, полупатерица. Полуопозиция, полу нещо друго, полуполуработа. Майя Манолова е твърде такъв семпъл играч. Тя е просто. Тя няма ляво изражение. Нали беше острие на
Нали беше устроена БСП колко години? Как няма ляво? Те предимно не... Да, но после стана острия на себе си. Откачи от... Предаде партията, както се казва на техния език. Така че България и ужасно много се нуждае от сериозна, политически стабилна и политически ясна лява формация. Тази лява формация в момента, колкото и да не ни се иска, е БСП. Но с това ръководство те на следващите избори може би ще станат четвърта или пета политическа сила, ако продължават така. Обаче пък хората на Нинова казват, паднали, а са дали на консигнация на ГЕРБ, на БСП. Хората на Нинова са се фанали за партийното кокълче и не им се пуска кокълчето. Това е цялата работа. Там има много сериозни хора, с много сериозна политическа подготовка, с уважение от страна на техния електорат. Те са теоретично подготвени за лява партия. И ако тези хора не успеят да се отърват от Нинова и да си върнат позицията, те имат огромен потенциал в електорат. Кой се занимава с българските селени, например? Един техен ярък електорат. Защо? Кой се занимава с българските работници? Те селените дойдоха в градовете, господин Блъсков. Не, има достатъчно. Нищо. Градовете те си остават. Нали същите? Изобщо ляв електорат България дал Господ. България поначало народа е с ляво мислене. Това е положението. А те се занимават пленум след пленум. Едно време беше един чудес... Защо говорим и за пленумите? Един чудесен лав, да, в моя велик стар вестник от Естен фронт. Там така говореха, като имаше пленум на оная партия. И лафа беше пленум ходи по двори и на народа говори. Майя Манова може ли да застраши по някакъв начин все пак обаче доминацията на БСП в ляво? В никакъв случай. Майя Манова има шанс, ако се обедини с други такива желаещи за политическа кариера и да търси някаква комбинация. Но вие виждате, че всяка такава комбинация се разпада на втората година. Ето, пример с патриотите. Вижте, какво става? Четвърта година е страшна хорусан. Така. Еми така, ама четвърта година ще го изкарат мандата във властта. Хубаво да е. Ама за какво са ни такива? Ние до сега живеем 30 години, като почнете с Жорж Ганчев и да не кажа с кого свършваме. Нали? Се с такива уръджии. Сега, само да върнем, като казахте това негативно мнение за Майя Манолова, те преди наричаха крива штанга. Да, крива штанга наричаха. Сега обаче с тези SMS-и... Крива штанга ли? Това не съм го чувал. Много интересно. На местните избори. Кривата штанга, която ще изкърти властта на БСП, на ГЕРБ в... Кози крак, се казва. Кози крак. Да. Нека да е така. Така е страна. С тези епистоларни кореспонденции, на което Васил Божков пусна един SMS, той всъщност лоша услуга ли направи, като е написал Майя Манолова дойде за поддръжка от казахи, или всъщност и дава поле за изява да каже аз нямам нищо общо с него. Как го разглеждате така, като човек, който е врял и кипял в разни подхвърлени неща? В медийното пространство. Според мен това не обслужва добре госпожа Манолова. Но тук нещата трябва да се гледат от страната на Божков повече, защото той обяснява картинката около себе си. Сега от неговата позиция и от неговите твърдения, колко те са доказани, все още не знае. Но другата Манолова... Вижте, тя има този знак за политическия... Значи тя може да привлече, но не ляв електорат. Или много малка част от ляв електорат. Много малка. В тази партия има... Електората има много силно развито чувство към измяна на партията. Измяната на партията... Там измяната обикновено се наказва... Наказва се много тежко. Сериозно, да. Да. Така че тя това направи. Но може би трябва да се каже, че в момента в БСП върват подобни на СДС процеси. И те, ако не си извадат и политически урок да си направят от това, че и там един ръководител
наречен Иван Костов, извади, караше се с старото ръководство, мислеше за голям политик и за голям играч. Нали, след като направи сума порази с приватизации и с не знам си още какво, и съсипа СДС, изваждайки своя партия от СДС, отделяйки я, създавайки, аз даже съм избрал и как се казва там, българи, какво беше, демократи за силна България и не знам си какво, глупости на търкалета, с което той уби СДС. Това е неговото политическо престъпление за годините. Една автентична дясна партия, която можеше да се развие много по-добре, теоретично да се развие, той се съсипа. Сега се опитва да направят също, мисля, Корнелия се опитва също да направи с БСП. Да отделя полека-лека, отделя, както казахте, някакви съмишленици там или някакви ортаци, политически ортаци. И ако вземат да се разцепят и край. И съвсем заминахме. Добре. А и после, подобен процес? После обясняват защо Бойко управлявал, защо така-така. Бойко си има своите качества, но освен това и те с безумието си пречат да се създаде истинска политическа установка в България с конкуренция на идеи, а не с глупости по телевизорите и по интернет, дето се пишат. Подобен процес на цепене не започва ли с новия проект на Цветан Цветанов? Той обикаля сега това, страната. Това, да ви кажа, нищо не ми е ясно от този нов проект. Какво му е новото на проекта? Аз не мога да разбера. Той още не казва много, де. Ама той има... Значи, този нов проект има следното съдържание. Нов проект на Цветан Цветанов. Какво да кажем? Да му преценяваме? Много са ми смешни разните анализатори, които започват... Въпрос е, човека, който е изградил ГЕРБ, може ли да... ГЕРБ. Вижте, сега да не влизаме. Структурите, на тази територия да не влизаме, защото структурите на ГЕРБ са много особени и те ги имаше изградени. Просто трябваше някой да ги им каже... Елате, да не кажа. Колеги, при кого? Да почваме. Това е. И той ще използва ли същите изградени структури? Не. Там ще получи стена. За тия последните 12-13 години нещата са много променени. Няма ги, не съществуват по този начин структурите. Но са ми много смешни разни анализатори, като почват да анализират какво ще направи Цветан Цветанов, какво ще направи той и он, след като няма нищо. Може да анализираш нищото. Много странно. Така че да види Цветан Цветанов. Едно е ясно. На изборите до година ще има голяма опашка от меракли за да влязат в парламента. Това е сигурно. Сега като казахме за ГЕРБ, обаче ми е любопитно медийно как го възприемате тази реакция. Каже нещо в 8 часа Бошков и те отвръщат. Да не говорим, че се появиха и записи. Значи, медийната... За пореден път има използването на записи и така. Разбирам, да. В медийната реакция има две много важни части. Първата е, защото премиера е много директно, обикновено засегнат в тези съобщения на Васил Бошков. Неговата реакция е изключително адекватна, спокойна, както би трябвало да бъде. Обаче, ГЕРБ си прави много лоша услуга с реакцията на някои негови такива активисти и пропагандатори, шумно говорещи, които правят пресконференции, говорят и по някой път изтърсват някоя и лъжа. Нещо неверно изтърсват. Това прави много лоша услуга на партията и трябва много да внимават с реакциите си. Реакциите им не трябва да бъдат злобно партийни, каквито ги виждам, че ги правят. Реакциите трябва да бъдат логични и премерени. Тук онзи ден ли, кога, като излезе тази приказка за срещата Златев за тройната среща. Ами всички казват, че няма такава среща. А те седат, те първо го изтърсиха на някаква пресконференция, след което ги опровергават. Не се прави така. Да. Добре. Благодаря за този разговор. Сега ще видим пък социологическите аспекти на тези драми в ляво. След малко влиза Михаил Мирчев, социологът.